Здравейте, приятели! Как сте? Как е настроението? Надявам се сте добре, защото днес ще си поговорим за една малко неприятна тема, но трябва да минем и през нея. Става въпрос за раздялата. Какво да правим, когато се разделим с гаджето, защото знаем, че всеки един от нас е минал през този период и той не е никак приятен. Както виждате, за тази тема съм избрал една по-различна локация. Намираме се край брега на река Дунав, защото аз, когато имам проблеми, идвам тук, точно на това място, размишлявам върху живота и тук взимам някои от важните решения в живота си, примерно да сложа край на нещо и да започна нещо ново, примерно след раздяла идвам и решавам точно тук да затворя тази страница, да отворя нова и да продължа напред. Затова ми се стори, въпреки чуваме как вият някакви чакали, ако видите нещо да приближава зад мене, някой чакал, свиркайте. Чувате ли? В далечината. Да се върнем на темата за раздялата, чакалите ни вълнуват сега, освен ако не дойдат. Опитвам се да снимам, може ли по-тихо? Не се съобразяват. Тази тема е много деликатна. Защо? Защото всички сме минавали през нея и знаем колко боли, колко е тежко и колко много глупости правим понякога. Честно казвам, за тези глупости възраст няма. Може да сте на 20, на 30, на 40, на 50. Все ще направите някоя глупост, за която после ще съжалявате. Затова нека си поговорим малко по тази тема. Какво трябва да правим и какво не трябва да правим. Аз разделям раздялата на три етапа. Първият етап, в който попадаме след раздяла, е тъгата. Защо тъгата? Ами защото да кажем, че когато се разделите с даден човек, да кажем с който сте били във връзка, беден е месец, два, три, година, две и сте вложили чувства, бикнали сте го по някакъв начин и когато се разделите, в първи момент вие все едно губите близък човек, защото вие вече си представяте, че няма повече да сте с този човек, няма да споделите живота си и така нататък и вие минавате през една много трудна фаза, тъгувате по този човек, вие го идеализирате, вие си спомните хубавите моменти с този човек и не може да си представите живота без него, мислите си, че по-добър човек от този няма да намерите. И в първи момент какво се случва? Тук започват глупостите. Защо? Защото в първи момент, когато се разделите с даден човек, вие се опитвате да се разсеяте и започвате да кажем да излизате по-често, по дискотеки, с приятели, напред-назад и вече имайки предвид, че имаме тези социални медии, ние започваме да постоянно да качваме някакви сторита, някакви снимки, как все едно сме щастливи, все едно сме го преодоляли. Абе, опитваме се да покажем на другия човек, ако все още се следвате, нали, във Facebook и Instagram, че сте добре, че сте супер, че излизате, виждате с други хора, абе, всичко е на 6. Обаче идва един момент, когато, да кажем, оставате сами със себе си и тогава тъгата ви наляга, защото няма какво да ви разсейва, да кажем, вие, нали, през деня сте на работа, вечер излизате с приятели, на дискотеки, срещате се с хора, обаче вечерта си лягате в леглото и започвате да си мислите за човека, с който се разделили. Това тук не е много правилен подход, защото вие временно разсейвате мозъка си и мислите, че сте го преодоляли този човек, но не сте, защото тъгата рано или късно идва при вас, да кажем вечерта, когато сте в леглото, лягате и почвате да си мислите за този човек. Примерно гледате до вас с празната възглавница и сещате за човека, който вече не е при вас. Другото, което правите много често, е, че постоянно, да кажем, висим в социалните мрежи и следим, ако може така си каже, следим в кавички, какво прави половинката, с която сме се разделили. Много често гледаме дали е на линия или не е. И когато не е на линия, почваме да се питаме, а защо не е на линия, какво ли прави сега, сигурно е някъде навън с друго гадже, забавлява се, преодоляваме, продължува напред, забавлява се, нали, когато не е на линия. Или другия момент, когато пък е на линия и стои дълго време на линия, си чуете, о, защо е на линия, с кой ли си пише в момента, сигурно си пише с други гаджета, абе я и аз да пиша, нали, да видя какво прави. В началото, нали, когато се разделите, да кажем, просто не се е получило, не сте се разделили, защото вие сте сгафили, да кажем, и сте изневерили, примерно сте се разделили, защото не се получава, да кажем, поддържите някаква връзка, даже половинката много често предлага, че иска си останете приятели, вие се съгласявате, да, ще останем приятели, защото си мислите, че ще спечелите обратно, нали, надеждата умира последна. И в този момент, вие, да кажем, си пишете с половинката, с която сте се разделили, с вашата бивша, с вашия бивш, и той тя ви отговаря и вие, о, надежда има, значи има шанс да се съберем и започвате да си пишете, но това са едни напразни надежди, да кажем, в началото и това не трябва да го правите, както споменах. Нито това с сторитата, да показвате къде, какво правите първите, особено първите дни след раздялата, нито да пишете на половинка. Това са неща, които само ще удължат агонията ви. И тук, нали, има една фраза, че когато обичаш някой, трябва да се бориш за него. Но има една друга фраза, че когато обичаш някого, трябва да го пуснеш. И да се бориш за някого, който вече не иска да е с теб, е малко кауза пердута, малко е безсмислено. Защо? Защото, да кажем, вие ще подарите букет с цветя, защото аз лично съм го правил. Примерно, имах преди време едно момиче, с което се виждахме за кратко. Тя беше от Пловдив, аз живеех тогава в София и не се получиха нещата. Аз спомня тогава за 50 лева изпратих букет с цветя до Пловдив. Тя, нали, така благодари и аз естествено веднага, о, има шанс, тя ми отговори, обаче
не се получиха нещата, просто изпратих един букет, който така си остана, нали? Оцениха го уж от среща, жеста му до там. Тоест, в този момент, вие, когато се опитате спечелите този човек, с който се раздели, да кажем, купувате букети, казвате му, аз видях грешката си, знам къде, ще се поправя, ще се старая, дай ми втори шанс. В момента вие сте в една позиция, която е неизгодна за вас, защото изглеждате в очите на човек, който се е разделил с вас, като ниди, като човек, който се нуждае от този човек, който се нуждае от неговото внимание, и това го отблъсква още повече. Вие започвате едва ли не да се унижавате и да се злепоставяте пред този човек, и ако е имал шанс да се съберете, вече тези шансове намаляват всеки един път, когато вие правите нещо такова, защото вие показвате на този човек, че вие не можете да живеете без него и че ви е трудно и че го искате. Продължавате, го задушавате дори след като се разделили, дали той не иска да е с вас поради една причина, примерно не е имал чувства и стинал е към вас, или вече е с друг човек и е продължил напред и ви усещате, че той е леко студен. Ами, най-вероятно има друг човек, е хубаво тук да си плеснете два шамара, да се осъзнаете и да приемете истината, но е много трудно в този момент, защото знаем, че надеждата умира последна и винаги се надява. И затова какво е правилно да направим тук? Спрете контакт с този човек. Ако ще ви е по-лесно, дори може да го махнете от Facebook, от Instagram, защото знаем, че вие си казвате, аз съм силен, няма да го махна от приятели, но вие така постоянно гледате сторитата му, снимките му, къде какво прави, гледате го кога е на линия, нали, ще се изкушите, ще му пишете някой път в момент на слабост, когато сте сами. И това няма да ви помогне, защото продължавате да сте този нуждаещ се, този ниди човек в очите на вашата бивша половинка. Не му оставате време дори той да си помисли, да остане сам със себе си, да реши дали иска да е с вас или не. Чува се всякакви шумове тук. Много приятно. Природа. Друг много важен проблем е, че когато някой скъса с вас, вие изпадате в една ситуация, която си мислите, че не можете без този човек, че много го обичате и така нататък. Да кажем, примерно сте били един месец заедно. И понякога вие бъркате тези чувства с обич, но те всъщност са наранено его, защото всеки един от нас има его. И примерно, ако половинката ви, която е скъсала с вас, и разберете, не дай си Боже, че вече е с друг човек. Нали? Защото знаем, че когато се разделим с някой, постоянно го питаме в началото, ма има ли друг човек? Защо искате си причинявате още болка, като разберете дали има друг човек? Най-вероятно има друг човек. И тук вече е нараненото его. Вие вече страдате, защо ме е заменила с друг човек? Какви качества има той повече от мен? Нима аз не съм достатъчно добър за нея. И това наранява егото ви. И вие затова продължавате да преследвате този човек, да му докажете, че сте стойностен, че заслужавате този човек, че сте много добър и така нататък. Това е грешна стратегия, защото когато една връзка не върви, причината обикновено сте и двамата, не е само във вас. И в такива моменти, както казах, вие идеализирате човек, с който сте се разделили. Вие виждате само хубавите моменти с този човек и обвинявате единствено и само себе си. И казвате, грешката беше само в мене, казвате, аз ще се променя, кажи какво не ти харесва, аз ще бъда по-добър, ще оправя това, това и това. Ами не, дори и да ви прости да се съберете, най-вероятно пак няма да се получи, защото проблема е и в двама ви. Дори се опитате да се промените малко, защото този човек е много трудно да се промени. Едва ли ще се промените толкова много, че наистина се получат нещата, а и евентуално трябва и другия човек да се промени. Т.е. трябва и двамата да работите за това, ако искате да сте заедно. Не трябва само един да работи по този въпрос, защото колкото се опитате да се промените, човека явно няма чувство към вас, и колкото се промените, няма да се получат нещата. И затова няма смисъл от това нещо. Няма смисъл да се обвинявате само себе си, че сте се разделили с даден човек. Просто тук трябва да започнете вече да мислите трезво за нещата, да си живеете тази тъга, да спрете контакт с този човек, просто да си живеете този момент. Имате нужда просто да пострадате, за да успеете след това да преминете на следващата фаза, приемането. Да приемете факта, че вече не сте заедно и че трябва да продължите напред. И колкото по-бързо минете в тази следваща фаза, втората фаза на приемане, толкова по-бързо ще минете тази първата фаза с тъгата, толкова по-бързо ще продължите напред с живота си, защото понякога просто трябва да приемем, че човека, който се е разделил с нас, и продължил напред. Дали защото е истинал към нас, дали защото вече в живота си има друг човек, без значение. Просто вие трябва да приемете този факт. Трябва да приемете, че вие и сами сте си достатъчни, че и вие и сами сте си щастливи, че ще намерите друг човек. Щом не се е получило с този човек, значи това не е била сродната ви душа. Ние на Земята сме 7 милиарда. Няма как да няма друг човек, с който пак да не се чувствате окей, с който пак да не споделяте. Така че трябва да продължите напред. Да приемете факта, че да, вече не сте с този човек, да си изтъгува тъгата по загубата на този човек, да не качвате постоянно сторите къде сте, какво правите, ами точно обратното, да потънете малко в тишина, в спокойствие, и човека даже отсреща. Не казвам, че трябва да се надявате, че по този начин ще го спечелите, ами той да не знае какво се случва с вас. Тоест, вие да започнете да си излизате с приятели, защото точно в такъв момент имате нужда да сте около близки хора, да споделите тъгата си, т.е. да си го изтъгувате, да си го изживеете този тъжен труден момент с приятелите, да излизате, да се запознаете с нови хора, с
нови контакти, така може да срещнете и следващата си половинка, с която може и да се получи. Нали? Тук говорим вече да си живеете тъгата, да приемете факта, че сте се разделили и да продължите напред. Тук идва третата фаза. Третата фаза е метаморфозата. Тук вече трябва да почнете да се променяте. Примерно сте били дълго време в дадена връзка, свикнали сте да правите това, онова с този човек. И в един момент оставате сами, вече имате и повече свободно време. И в тази фаза на метаморфозата тук трябва да започнете да работите върху себе си, да се усъвършенствате, да ходите на фитнес. Фитнеса е много добро лекарство. Отивате там, изразходвате си негативната енергия, тъгата. Просто отивате, блъскате, тренирате и така работите върху външния си вид. Или пък започвате някакво ново начинание, някакъв нов курс, учите нещо ново. Сега имате свободно време, не сте с половинката си, фокусирате се върху работата си. Но тук е момент да учите нови неща, да правите нови неща, да се самоусъвършенствате и така вие ще станете една по-добра версия на самите вас. Тоест, променете нещата, които вие самите не харесвате в себе си. Не го правете заради другите или заради бившата си половинка. Идеята е, че трябва да опитвате нови неща, да се срещате с нови хора, да се запознавате с нови хора, правете различно нещо. В един момент вие ще срещнете правилния човек, ще срещнете стойностни хора. Това е начинът. Просто няма смисъл да лежите, да се самосъжалявате, да се опитвате да се върнете там, където не ви искат, където не сте желан. Няма смисъл. Затворете тази страница, отворете нова страница. Примерно, случвало ми се в минало, да кажем, с дадено момиче, имал съм интерес към нея, натискал съм здраво и тя се отдръпва, защото явно се чувства притисната. И даже след това тя тръгна с друго момче и аз естествено усетих, че я губя, отидох, нали, пак, направих някакъв мил жест, някакъв подарък и тя тогава ми каза: абе, вие мъжете, що се сещате да настъпвате, когато вече съм с друг човек и усещате, че сте ме загубили и така нататък. И аз си казах: добре, ще се отдръпна. И продължих с живота си и минаха няколко месеца, аз вече просто я бях преодолявал тази девойка и след няколко месеца тя започва да ме търси, постоянно да иска да се виждаме, но аз постоянно откланях желанията и за срещи, защото аз вече бях преодолял, бях я забравил, бях продължил с живота си, тогава си бях фокусирал върху ученето на програмиране, бях доста заед и нямах време наистина да се виждам с нея и вече нямах и желание. И така просто я преодолях, не се получи, но вече аз не исках да се виждаме. Затова ви казвам, че трябва да продължите напред, не с надежда, че като се отдръпнете, защото начало ще кажете: окей, аз ще се отдръпна от този човек, една седмица няма пиша, две седмици няма пиша, и след това тръгнете, проверявате дали случайно иска да се съберете. Ей, здрасти, помниш ли ме? Аз съм бившито ти гадже. Искаш ли да се съберем отново? Минаха две седмици, дали те липсвам? Ами не, просто продължавате напред. Забравете за този човек, забравете за надежда, че той може да се върне при нас. Просто живейте с нагласата, че той вече може да не е с вас, да не е част от живота. Изтъгувайте си го и живейте си тъжния момент с приятели, но затворете тази страница и продължете напред. Идвате, примерно, ако сте на такова хубаво място, като това, където съм аз, идвате до реката, тук в два през нощта, в момента два през нощта записвам видео и просто оставате насаме със себе си, спомнете си, но и негативните моменти. Превъртете си цялата ситуация в главата и си кажете: абе, вярно, аз, този човек не ме заслужава, той направи това, той направи онова, ако ще ви е по-лесно да го забравите, нали? Защото в такива моменти знаем, че когато се разделите, вие този човек се го спомняте само с хубавите моменти, как бяхме заедно на онази почивка и колко хубаво беше, когато бяхме там, когато правихме това, и вие така няма да го забравите този човек. Просто започнете да сещате скандалчетата, защо се разделихте, къде са проблемите, ще видите, че и в другия човек също има проблеми, нали, не е само във вас. Просто премислете ги тези неща трезво, кажете си: от днес затварям тази страница, ще направя това, ще направя онова, и продължете напред. Това е най-доброто, което може да направите, защото, както се казва, тази половинка нито ще ви е първата, нито ще ви е последната, дано следващата да ви е последната наистина и с следващия човек да ви се получат нещата наистина, защото всеки търси все пак щастието, всеки, ние сме социални същества, ние така сме изградени, да имаме човек до себе си, заедно да градим и да продължаваме напред, да сме силни. Но преди всичко вие трябва да сте окей сами със себе си, т.е. трябва да сте окей да живеете сами. Бъдете щастливи сами със себе си и когато срещнете човека, правилният човек, вие сте цял сам със себе си и той цял сам със себе си и заедно ставате две цели единици и сте много по-силни. Затова трябва да сте щастливи, трябва да сте си самодостатъчни, трябва да се самоусъвършенствате и когато срещнете правилния човек, просто да се отдадете на връзката един за друг да сте и да градите заедно напред и нагоре. Трябва да сте силни. Знам, че тези моменти са много тъжни и аз съм продолявал много такива моменти. Винаги ми се отразяват много тежко. Трябва да си го изтъгувате,
трябва да приемете факта, че всичко е приключило, всичко е свършило и да се промените за вас, заради вас, не заради човека, с който сте се разделили. Примерно, кажете се, искам да правя това, онова и да се развивате. И правилният човек ще си дойде, ще ви намери. Еми, това исках да споделя с вас, приятели. Надявам се да ви е било полезно това видео. Горе главата, не винаги ще е толкова трудно, не винаги ще е толкова тежко. Да, наистина е трудно, когато минавате през този период, но споделете го с приятелите си, няма как, с близките си, живейте си го, изстрадайте си го и после се възродете като един феникс и продължете напред. Това са нещата от живота все пак. Знаем, че особено ако сте на годинки, сигурно имате доста раздели зад гърба си, няма как. Особено пък ако ви е първата раздяла, знам колко е трудно, колко боли и казвате, аз по-добър човек от този няма да намеря, но факт е, че във всеки следващ човек намирате нещо, в което да се влюбите в този човек и като се разделите с него, пак ще страдате и пак ще си кажете, аз по-добър човек от него няма да намеря. Така че може би с годините вече като минат една, две, три такива раздели, вече си казвате, абе то не е нещо чак толкова, нали, не идва края на света все пак. За следващия човек пак ще ви е хубаво, пак ще ви е готино, пак ще имате приятни моменти, приятни емоции, така че не е свършил света. Не го приемайте толкова крайно, толкова фатално, нали, че сте се разделили с този човек. Просто горе главата, продължете напред, ще намерите правилния човек рано или късно. Ами това е. Бъдете живи и здрави и дано намерите сродната си душа. Чао! До следващия път!